твой ден се завръща след рекордните време. За добрите новини, българските ученици по химия отново направиха блестящо представяне на най-престижното състезание в областта. Международна олимпиада по химия. Те спечелиха 4 златни медала, 4 медала, 1 златен, 2 сребърни и 1 брозов от Международната олимпиада по химия. Златният медал за Виктор Лилов от 12-ти клас от Софийската математическа гимназия е и втори в рамките на 16 дни, като на 13 юли той спечели златен медал и от Международната олимпиада по биология, където бе единственият от Европейския съюз в топ 10 на света. В студиото ни сега са Виктор Лилов, Преслав Георгиев и Явор Христов и тримата от Софийската математическа гимназия. Здравейте, господа! Здравейте! Здравейте. Вие сте спечели през последните седмици толкова медали, че може да отворите компания за търговия със суровини. Кажете ми, как преминаха състезанията ви? Доколкото разбирам, вчера сте се прибрали от последната олимпиада в Саудитска Арабия. Ами, състезанията преминаха добре. Прекарахме си много хубаво, защото състезанията са освен начин да представим това, което сме научили през годините, това, за което сме се подготвили, и едно социално събитие, където може да се запознаем с много хора от различни държави, да обменяме култура, да се запознаваме, да изграждаме контакти. Виктор, ти си първи ученик в историята на международните олимпиади по химия и биология, спечели златни медали и от двете олимпиади. Не може да си избереш едно от двете, кои сте от бои по всички. Аз съм химик по желание да се развивам. Имам интерес към биологията от 6-ти клас, т.е. преди от химията, и заради това и продължавам да занимавам с олимпиади. Също така е много-много добре човек да има сравнително добри познания в различни области, тъй като... А ти наричаш сравнително добри познания от златния медал по биология? Да. И да, по биология златен медал не е нужно да зубрим, да помним на изус всичките там цветенца, дето се намират някъде си. А по биология е важно да имаме много солидна и добра база и да можем да мислим логически, нали, също така да сме адекватни експериментатори. Явор, за тебе пък това е трети пореден сребърен медал от Международна олимпиада по химия. Как? Това е Явор. Извинявай, Преслав, това е... чакай сега, аз ви обърках вече. Преслав е с златен медал, с сребърен медал и се разминал на малко с златото, да, така ли? Правильно, да, за втора поредна година се разминавам на съвсем малко с златото. Що, какво се случи? Ами, бях... първите 36 човека взеха златни медали тази година, аз бях на 39-то място. Разликите наистина бяха много малки, но естествено това е част от състезанието и не трябва да го приемем. Състезанието все пак е в голяма конкуренция. Тази година участваха 327 участници от общо 84 страни. И смятам, че все пак нашето представяне беше доста добро. Виктор стана втори в света все пак. Втори от 327. Сега, като бройка, конкуренцията очевидно е голяма. Каква е конкуренцията обаче като качество? Как я усетихте вие и тримата в вашите дисциплини? Въобще, сега този въпрос е малко такъв клиширан, ама трудно ли беше? Измежду конкуренцията винаги има държави, които тенденциозно се справят по-добре, и държави, които се справят не чак толкова добре. Като цяло, особено силната конкуренция от държави като Китай, като Щатите, като Русия. Това са хората, срещу които ние се опитваме да се преборим в действителност, с които конкуренцията ни е наистина много сериозна. И понякога ни се получава, както Виктор тази година успя да победи почти всички от изборените държави. Другите, как беше? Олимпиадата тази година явно доста ми отиваше на подхода към решаване на задачи. Предполагам, заради това се представих по-добре от миналата година. Като цяло, структурата на задачите беше под това, което бях свикнал да решавам. И... Тоест по-лесно? Не. За мен да, но явно не толкова. Разбира се, това е много относително. Зависи за всеки човек. За един тип задачи са по-лесни, за друг тип задачи са по-лесни. И със сигурност тази година, предвид, че златата започваха от 70% от точките, очевидно не са били кой знае колко лесни задачите, но все пак ние успяхме да се справим.
по един добър защо и тримата избрахте химия или биология? Питам ви, хващам се за думите на Виктор, който каза, че не трябва да се зубри, не трябва чак толкова да се наизостяват едни понятия, начина по който по принцип се свикнали да се учи в България, защото може да се хване логика, защото може да използваш разсъждение, защо избрахте тези предмети? За мен лично химията е изключително логична наука, но това, което може би в нея ми харесва повече, отколкото в науки като физика и математика, въпреки че и към тях показвам някакъв интерес, е, че химията съчетава една много логична теоретична част с експериментите, които човек прави, с практическата част, практическата страна на науката. Викторе? Аз като започнах да занимавам с химия, това беше годината, в която учихме органична химия. Това е нещо, което ме привлече, това е нещо, с което искам да се занимавам. А органичната химия, то е точно областта, която искам да занимаваме, тотален синтез, и това е горе-долу да ни дадат една структурна формула, някакво съединение и ние да измислим как да го направим самото съединение. Това за мен е много интересно, защото е като пъзъл, в който трябва да разглобим по възможно най-добрия начин определена молекула, прилагайки много-много широки познания по химия. Преслав, защо химия било? Аз се занимавам само с химия, но причината да се занимавам с химия е, че тя е наистина много логична природна наука и ни помага да обясним случващото се около нас, защото химията е навсякъде около нас. Всичко, което виждаме покрай нас, е създадено благодарение на някой индустриален химичен процес, който през годините се е подобрявал и заради който трябва да сме благодарни на някой химик учен. Сега накрая и тримата сте 12-ти клас. Кажете ни, кой къде отива? Аз заминавам за Trinity College в Кеймбридж. Избрах го, тъй като според мен това е най-доброто място в Европа и едно от, може би, двете най-добри места в света. Не е ли място, където учи Исакдиото? Не мисля, че учил преподавал е там. Преподавал, да? Да. Но Исак Нютон е физик, аз съм химик и там има един от най-добрите живи органични химици в момента. Аз ще следвам химия в химическия факултет, след което смятам да следвам магистър в ЕТХ Цюрих. Преслав, ти последни. Аз съм съгласен с Виктор с възможност, че в чужбина може би има по-добри възможности за образование, но съм решил да остана в България, защото тук също смятам, че има добра почва и смятам да се развивам тук. Чудесно. Добре. Виктор Лилов, Преслав Георгиев, Явор Христов, изключителни деца, български златен, сребърен и бронзови медалисти по олимпиадите от химия и биология. Пожелаваме успех с тяхното последващо следване. Надяваме се, че все повече ще виждаме такъв тип успехи и добри новини. Така, какво е ден приключи за днес. Останете с каналите на Нова Нюс. Приятен ден!